Здравейте, колеги! Казвам се Румяна Толева и съм член на Асоциацията на младите адвокати в България. Кандидат съм за делегат на Общото събрание на адвокатите от страната от листата на Обединение адвокати за промяна и развитие, в което участва нашата асоциация и нашите партньори и ментори, Асоциация адвокати за промяна. Изправям се днес пред вас с един кратък призив. Преди всичко, нека всеки един от нас да погледне вътре в себе си и да помисли дали българската адвокатура има нужда от реална промяна и с какво всеки един от нас би могъл да допринесе за това тя да се случи наистина. Ние повярвахме в промяната, имаме желание за нея и сме готови с всички позволени средства да помогнем тя да се случи. Ако и вие сте почувствали това желание, моля да ни подкрепите на предстоящите избори, защото само заедно можем да постигнем всичко.